много неща не зная аз. Разкажи ми всичко за света, за да открия хоризонти безброй. Има толкова тайни, знам, тъй близо са и тъй далеч. Аз гледам с очи различни, о как желая всичко да узная. Искам да знам, разкажи ми за тези странни чудновати хора. Още днес кажи ми, дали съм същия на тях подобен. Всеки поглед, всяка дума и жест ме пленяват и съм смутен. Чувствам сега, че с нея сякаш друг е света. Незнайни чувства преливат в мен, събужда се ново вълнение. Далеч от тук в простора си разкриват се новите хоризонти. Искам да знам, разкажи ми за тези странни чудновати хора. Още днес кажи ми, дали съм същия на тях подобен. По-различен е моя свят, пълен с толкова красота. И дали ще дойдеш ти при мен сега, заедно да открием любовта. Пропиляхме толкова време заради него. Корабът ще се върне всеки момент. Попитайте го най-после. Тързан, ще ни отведеш ли при горилите? Разбираш ли? Да, разбирам. Отлично, Джейн. Не мога. Какво? Но защо, Тързан? Керчак. Искам да знам, разкажи ми за тези странни чудновати хора. Още